Трета самостоятелна изложба на архитект Александър Симов беше открита в художествената галерия в Русе. Тя носи линия от живота на автора, непоказвана до момента. Каква е мисията на експозицията с название Underground динамика, разказваме в репортажа. Архитект по професия, художник по душа, Александър Симов намира своя отдушник в рисуването още преди повече от 10 години. Днес той вади на показ свои дългопазени картини в трета самостоятелна изложба с названието Underground динамика. Това са картини, рисунки на повече от 10 години, които ги бях забравил. И с един колега съвсем случайно се върнах назад във времето и изкарахме тези рисунки, които са много позитивни. За разлика от сега, има лека усмивка за качка, която в момента ми липсва. За разлика от предишните многоцветни живописни творби в материален свят и цветни вибрации, в сегашната експозиция преобладават черно-белите цветове. Авторът асоциира тази гама с щастливите моменти в живота си. Тук са рисунки черно-бели. Първите ми две изложби бяха натоварени, ако искате, и с проблемите от коронавируса, икономическите проблеми, които винаги има в България, кризи, маски, с които ходихме. Малко преди кризата направих първата изложба, имах нужда от цвят. И пак ставаше въпрос за борба с материалния свят, с всичко, което купуваме всеки ден. Сменяме телефони, лаптопи постоянно, защото излизат все нови работи. Нямаме нужда от тези работи и тогава имах нужда от цвят. По-безгрижните дни, по-щастливите, едно черно-бяло върши същата работа. В по-трудни времена мисля, че цвета е важен. Използвана е специална техника с точково рисуване, форма, при която отделните точки се сместват и създават цялостно изображение. Това е една много стара техника. Повечето картини, повечето рисунки са правени само с точки, без линии. Много стара техника, но пък ми дава възможност да съм аз. Докато ги рисувах, се чувствам отпочинал преди толкова много години. Тези картини, рисунки ми помагаха да... Тогава работех много като архитект и имах нужда от лека почивка, да избягам от цифри, от квадратури, от пари и това ми даваше свобода. Александър Симов е категоричен, че ще продължава да пресъздава емоциите си върху бялото платно. Това е нещо, което го иска душата, поне моите. И ако усмихна два на трима човека, значи имам шанс, трябва да рисувам. Експозицията Underground динамика може да бъде видяна в художествената галерия в Русе, залата под земята.